Здравейте, казвам се Илияна и съм собственик на агенция за запознанства за семейно ориентирани хора в София. Питате ли се дали сте готови за връзка? Ако е така, има 3 неща, които ще ви отговорят на този въпрос. Първият е, пуснали сте миналото. Вече нямате общи снимки с бившия в телефона, дори не се сещате за него. Не го ревнувате, дори не мислите. Второ, готови сте да споделяте от свободното си време до дистанционното на телевизора. Трето, имате свои цели и търсите човек, с който да споделите живота си, а не просто компания за Netflix. Ако отговорите ви насочват към това, че сте готови, не чакайте. Тук сме за вас, за да ви запознаем с човек, който също е готов. И заедно да откриете щастието, да споделяте всички прекрасни моменти, както и останалите, разбира се. Животът е прекрасен, когато е споделен. Не губи своето време.